Дами и господа, тази седмица се навършват 40 години от смъртта на Гунди. Тук е съпругата, госпожа Маркова. Добре дошли. Благодаря ви. В четвъртък е панахидата. Да. В четвъртък ние правим, доста хора във Фейсбук събираме и правим една инициатива пък за помощ на Мануела Горсова. Дали подкрепяте ли така инициатива? Смятате ли, че се заслужава да помогнем на това момиче? Аз си мисля, че няма българин, който не би искал да подкрепи Мануела Горсова. Благодаря ви за тези думи. Тук е Георги Марков, един от големите левскари, разбира се, шеф на управителния съвет, дългогодишен фен. Но искате ли преди да започнем нашия разговор да ви покажа визитката, която приготвиха редакторите на Гунди? Разбира се. Къде я видим? Още от ранни години природният талант на Георги Аспарухов се проявява в много спортни дисциплини. В училище той успешно играе волейбол, баскетбол, футбол и отличен гимнастик. Връзката с футбола започва от 6-7 годишна възраст, когато е заведен от баща си Аспарух Рангелов в детско-юношеската школа на Левски, по това време под ръководството на Коца Георгиев. Впечатлен от физиката и уменията на момчето, опитният треньор не се поколебава да вземе Георги в школата. Гунди преминава успешно през всички възрастови групи и печели 2 юношески шампионски титли с Левски през 1960 и 1961. На 17 годишна възраст играе за пръв път в представителния отбор. На стадион Раковски влиза през второто полувреме срещу Локомотив София. Не след дълго се превръща в един от любимците на привържениците на Левски. Славата му на великолепен играч и спортсмен на терена привлича публиката като магнит и тя изпълва стадионите до краен предел, за да наблюдава чудото Гунди. През 1962 година Георги Аспарухов преминава в Ботев Пловдив, армейски тим, в който отбива военната си служба. В същата година Ботев печели купата на Съветската армия, а през есента достига до най-големия си успех – четвъртфинал в турнира за купата на УЕФА. За радост на софийските фенове, Гунди се завръща в Левски. През 1965 година отбора става шампион на България за първи път от 12 години. Гунди е голмайстор на първенството с 27 гола. Въпреки непрестанните и тежки контузии, които го съпътстват, той донася във витрината на Левски шампионската титла още два пъти – през 1968 и 1970 година. Талантът му не остава незабелязан и на международното поле. След поредното отлично представяне с синята фланелка, Гунди получава предложение от европейските шампиони Милан и Бенфика, а треньорът на италианците Нерео Роко казва: „Аспарухов е център нападателят на моите мечти“. Гунди изиграва 50 мача за България, в които вкарва 19 гола. Участва на 3 световни първенства през 1962, 66 и 70 година. Паметни остават победите на представителния отбор над Португалия, Белгия и Италия, а голът на Гунди срещу Англия на митичния Уембли е обявен за едно от най-красивите попадения на всички времена. В анкетата на списание Франс Футбол през 1965 година Аспарухов заема 8-о място. На 30 юни 1971 година Гунди и съотборникът му Никола Котков Котето пътуват за Враца за участие в бенефисен матч, но загиват в тежка катастрофа в района на прохода Витиня. Вестта за тяхната смърт се разнася мълниеносно из страната и скоро България е в национален траур. Стотици хиляди изпращат за последно Гунди и Котков на националния стадион Васил Левски, въпреки специалните усилия на Държавна сигурност да попречи на опечалените да изразят своята последна почит към народните любимци. 40 години след смъртта им, спомена за великите спортисти е жив в сърцата на милиони българи. През 1999 година Георги Аспарухов е обявен за най-великия футболист на България за 20 век. Легенда. Откъде, съвсем кратък въпрос, защо Гунди? Откъде идва прякора Гунди? Той самия не беше наясно. От малък на редута, така са го наричали. А защо е Гунди и той не знаеше. Добре, как се... Между другото, в къщи никой не му казваше Гунди. Не му беше приятно. А как го нарича? Гоги, Георги. Гунди не? Не. Не обичаше? Не. Но така остана в паметта на България? Така остана в паметта на България. Вкъщи той не беше футболист. Добре, как се запознахте? Как стана вашата връзка? Аз съм казвала много пъти, нашата връзка се осъществи на волейболното игрище.
Аз тренирах волейбол, той също беше волейболист, вече изявен. Така. Той дори беше в юношески национален отбор по волейбол. И там се запознахме. След това той изчезна. Къде отиде? Оказа се във футбола. И вече не го виждахте на игрището? Не го виждах на игрището, но той идваше да гледа мои мачове. И така. Добре, как така? Как станахте гаджета и как се оженихте? Как стана цялата работа? Как станахме гаджета? Аз съм казвала и пак ще повторя, не беше любов от пръв поглед от моя страна. Но той ме спечели. С какво? Не знам, много беше чаровен. Не бих казала, че е бил сладкодумен, омайвал е с думички, но една такава хубава усмивка имаше, беше толкова настойчив. Просто ме спечели. Чувал съм, че Гунди бил страхотен танцор, дори има предложение да снима във филми. Вярно ли е? За танцор, с изключение на рок-н-рол, беше го пропуснал. Всичко друго му беше страхотно. Предложение за филми, ето аз тук нося. Какво е това? Ето го, това е пробен кадър. Нека да го покажем, ако може. На коя камера? Не знам, ако някой погледне от апараторите и види дали може да го хване. Ето го. Това е пробен камък за филма "Черните ангели". Така. Покойният Вало Радев го беше харесал много. За "Черните ангели"? За "Черните ангели". Стефан Данилов отрича, добре, но беше го предпочел пред него. Знаем, че е гениален футболист, играва на 3 световни първенства, с европейски шампиони, тук всички са го искали. Тежеше ли му тази слава? Как носеше известността в къщи? Той не осъзнаваше славата, но осъзнаваше отговорността. Защото ми казваше, че е като с раница на гърба, че е като на театрална сцена и трябва да се съобразява, Казвайки това, Гунди, сме чули, че точно, понеже отговорен бил, е много малтретиран, много контузван, играе дори с ортопедична обувка, но не е отказвал да играе. Не. Не страдаше от тези контузии? Как се възстановяваше? Страдаше, как се възстановяваше. Всичко беше много болезнено. Аз се бях научила да куцам покрай него. Просто като излизахме заедно, той куца и аз куцам, за да съм в крак. Сериозно ли говорите? Да. Най-интересното е, че дори не е печално по-скоро, че след операцията му през 66-та година на левия глезен, той нямаше контузия на десния крак. Нямаше? Не. И още нещо. Нямаше тежка контузия от международен матч. Сега, господин Марков, искам да питам вас, вие сте добре запознат с историята на Гунди. Когато той почива, ако не ме лъже паметта, тогава не загинаха ли 3 руски космонавти в нещо изстранение в космоса? Имаше някаква смърт и национален траур. Добре ли си спомням? Да, тогава загинаха съветските космонавти сутринта, разчу се новината към обед и след обед се разчу, за съжаление, не можехме да повярваме, че са загинали Гунди и Котков. Сега, поправете ме, ако греша. Беше обявен национален траур за съветските космонавти, но не и за Гунди и Котков на смъртта му. Виж, Миля, да ти кажа, Гунди... Как беше? Нямаше национален траур обявен официално. За Гунди? Да. Говоря за съветските космонавти. Да. За тях обявиха. Между другото, той ми се обади по телефона в работата и ми каза, чули за съветските космонавти, голяма трагедия. Преди да загине самия той. За Гунди нямаше нужда да се обявява държавен траур, защото той беше всенароден траур. Аз по-късно в демократичните промени съм видял погребението на цар Борис. Мисля, че това на Гунди надхвърляше и тази скръп, която била по времето на Борис. Нека гледам на голям екран, ако обичате. Нека да погледнем кадрите от погребението. Аз не знам дали... Казва, че погребението на цар Борис III е било 4 пъти по-малко е приляг хора, колкото това на Гунди. Страхотно нещо е било. Аз нямам реална представа, но когато ни викаха по милиции, за да ни се карат, че толкова много хора е имало на погребението на Георги. Защо ли се караха на вас? Караха се. Шефа на столичната милиция беше казал на баща ми: вие събрахте над 500 000 хулигани на това погребение. И аз приемам тази цифра за достоверна.
Добре, госпожо Маркова, Гунди играе в Левски, национален герой, Левския отбор на милицията, не е ли така? Да. Защо тогава... Не Левски. Левски Спартак. Левски Спартак. Има разлика. Така, съгласен, така беше. Добре, защо тогава има такова лошо отношение? Защо се плашиха от Гунди? Защото това го знам като слух от източник, че някъде по върховете по ЦК някой от другарите е казал: ако тези тръгнат срещу нас, какво става? Защото това не беше организирано по профсъюзна или по партийна линия. Защото пристигаха влакове от провинцията, хора от цяла България, без никой да ги организира.